Преди седмица всички ние подадахме декларации за конфликт на интереси. И понеже много хора си позволиха да правят коментари различни, кой има право да ходи тук или там, кой има право да представлява България, кой какъв да бъде, от името на нашата група ние призоваваме, освен икономическия конфликт на интереси, да бъдат записани и хомосексуалните конфликти на интереси, конфликта на интереси, свързан с зависимост от алкохол и злоупотреба с наркотични вещества. Защото няма да допусна откровен хомосексуалист да ми задава въпроси, имам ли право да бъда някъде, и не само аз, а всеки един нормален български гражданин. Всеки трябва явно да излезе и да каже своите зависимости, за да се знае кой какъв е и кой от името на какви зависимости гласува за определен закон или за нещо друго. Абсолютен цинизъм, и тази думичка беше спомената, е такива хора да се подвизават във властта, а някои от тях и в Народното събрание, и да ставаме за смях, след време става ясно, че имаме и осъдени такива народни представители.